Борислав Михайлов очаквано хвърли оставка, която обаче те първа трябва да бъде гласувана на нов изборен конгрес през следващата година. Благодаря, няма да отговаря на въпроси. Имате оставката ми, която е и благодарение на вас. Нито един клуб не ми иска оставка. Нито един. А мене ми избират клубове. И аз ви казах, когато говорихме в събранието, че мен ме избират не футболните хора, а футболните делегати. Футбол е за феновете, но футболните делегати са тези, които работят ежедневно за футбола и те избират президента на футболния съюз. Така че ви пожелавам да не се намесвате в избора на следващия президент и да бъдете много по-щастливи, отколкото сте били с мене. Аз ви благодаря, че през цялото време ме държахте във форма. Датата на конгреса ще бъде уточнена на следващото заседание на Изпълкома, което е насрочено за 6 декември тази година.